Здравейте, печи, здравейте и добре дошли, аз съм Преслав от Трит Иванов. Добре дошли в първи епизод на това нещо, което ви тизнах преди няколко месеца. Много от вас тогава заявиха, че с удоволствие биха гледали League of Legends поредица, затова му набиваме теста. Днес е първия League of Legends клип, който ще пуснем, но преди да ви обясня повече за концепцията на тези видеа и де факто да гледаме първото такова, искам да направя един голям шаут-аут за партньора на днешното видео. Това е нашия добър приятел OZONBG. В момента OZONBG провеждат кампанията Gaming Madness, която представя на аз, техните добри клиенти и моите добри сабскрайбери и зрители над 1000 артикула с до 70% отстъпка, което наистина е супер, а най-якото е, че към тях можете да добавите и промокод PACTA GAME, с който да увеличите тази отстъпка. Това е PACTA-GAME, но няма да ви губя повече времето с шаутаути, защото знам, че вие всички знаете това вече, тъй като моят шаутаут е късен, тъй като имах презаписани. League of Legends видеата ще бъдат основно два вида. Първият тип видеа ще бъдат сапорт на месеца. Както знаете, аз играя сапорт, всички ми поредици ще бъдат много фокусирани върху support плея, защо играя support, какви са моите предпочитания, когато се играе support и така нататък. В понеделник, днес е понеделник и понеделник е един добър ден да започнем да качваме едни такива видеа, ще бъде герой на седмицата, т.е. тази седмица чувствам, че някой герой ще бъде по-добър, приоритизирам него по време на игрите си и ви представям моето лично мнение за този герой, защо тази седмица този герой е добър. Втория тип видеа естествено ще бъдат поглед върху интересни, най-вече мои игри, които печеля или които губя, които ме доближават или ме отдалечават от това аз да стана чаленджър или мастър. Нека е по-реалистично, нека е мастър този сезон, Road to Master. Начинът, по който условно ще действаме тези видеа, според мен не е много труден. Искам да ви покажа, например, моята концепция за героя, какъв е неговия core build, какъв е неговия build order, какви са неговите руни и смятам да го направя общо взето малко като гайд, нали, такъв гайд в интернет, който намирате, но също така и много като моя личен поглед върху героя. Какво го прави добър в момента или защо аз смятам, че е добър, как го играя, на какво разчитам и така нататък. Ето това са руните, с които аз играя Fiddlestick Support. Веднага аргументирам кое, защо използвам. Виждам, че повечето хора, които играят Fiddle, играят Sorcery Inspiration, естествено по същия начин, по който аз играя, но играят Eri. Аз предпочитам Arcane Comet, защото статистически около 2/3 от кометите ми влизат, а 2/3 от кометите правят много повече демидж от еритата. И тъй като нямате някакъв щит или начин, по който да активирате ери, да го изпратите върху ваш човек, няма особен смисъл да играете ери. От така гледна точка, според мен ери не е добрия keystone, Arcane Comet е наистина добрия keystone. Mana Band в момента е може би най-силната руна, така че взимате Mana Band, няма друга руна, която ви дава толкова много cost efficient stat в продължение на играта, колкото Mana Band. Повечето хора играят Clarity заради бонус movement speed от пасива и така нататък, но аз предпочитам Transcendence, защото не билдвам толкова много CDR и искам да им бонус CDR от Transcendence. Имам Zonia, имам Sidestone и това е общо взето максимума, който имам. Scorch е много силен на всеки Pulp Mage, тъй че играем Scorch, прави страшно много damage продължение на играта. Играем Inspiration, дава ни Attack Damage Ability Power. Perfect Timing, защото това прави зоня паттинга ви много по-ефтин. И Cosmic Insight, защото намаля ултимата ви, намаля дава ви кап и намаля кулдауна на summoner спеловете. Има други альтернативи, които можете да играете. Може да играете Fiddlesticks на Electrocute и на много други неща. Аз лично предпочитам Arcane Comet. Аз лично напоследък играя доста Fiddlesticks и ако погледнете внимателно напоследък, така се случва, че печеля само с Fiddlesticks. Всичките ми други герои, които играя, губя с тях. Всичките ми игри с Fiddlesticks печеля, така че мисля, че Fiddlesticks е много free elo. Всички тези игри са solo queue игри, мисля, че може би без една. И виждате във всички права горе-долу един и същи билд, без последните две. Основното нещо, което винаги търсите с Fiddlesticks е да си направите бутуша за Magic Penetration, да си направите зонята, тъй като това е безапелационно най-силният ви предмет и да си завършите квеста максимално рано, за да имате сайдстоуна. Това е всичко, което ви трябва. Имате много други предмети, които можете да правите на Fiddlesticks, включително Зеки. Зеки е много добро, но това е основното нещо, което смятам. Когато играете Fiddlesticks Support, имате основно два skill order, които можете да поемете. Можете да максвате до 9-то ниво така че да поквате и да имате максимално damage в teamfight-а, или можете да оставите
е на второ ниво и да макснете веднага Q, без да взимате W. Това според мен също е доста viable на Build Order, защото имате страшно много fear, страшно кратко, особено когато смятате, че ще правите повече CDR, когато ще правите по-бърз Sidestone, когато примерно няма да правите по-кващи предмети, ами ще ходите върху зеки или нещо такова и имате допълнителен CDR, тогава наистина вече можете да играете и изцяло на fear, защото имате 2.25 fear към 4 секунди cooldown, т.е. една трета от времето таргет може да бъде fearнат, което е страшно силно, това може би най-силното нещо на фида. Но без да ви губа повече времето, пичо, искам да се насочим към игрите, където можем да разгледаме какво по дяволите се случва всъщност, и аз ще ви споделя основните си впечатления след много-много игри Fiddlesticks. Започнах да игра Fiddlesticks Support още през 2013 и така до ден днешен, включително в този момент, в който Fiddlesticks е страшно метагерой и хората го играят изключително много. Основното нещо, което трябва да знаете за лейнинг фазата на Fiddlesticks е, че то е най-силното лейн бъли в играта. Практически на 2-2 линия няма герой, който да е по-голямо лейн бъли от Fiddlesticks по мое наблюдение, с изключение може би на Нами, нали, която е много трудна за трейдове, но извън това като цяло можеш да пушваш линията страшно много с героя, ако ада керито ти пасва на твоя стил на игра, много лесно можете да стигате до кула, което означава, че можеш да аутоатакваш кула точно взето на всяка вълна, за да взимаш стаковете за спелти и вседжа, защото ако разчитате само на Darkwind за спелти и вседжа, мината квеста много бавно. Хубаво е, че Fiddlesticks е лейн бъли, защото момента, в който Fiddlesticks е най-слаб в играта, е момента, в който той е назад. Тоест, постоянен джунгъл прешър, много камп от страна на другия отбор, мида, топа, телепорт и всякакви такива неща връщат Fiddlesticks много назад. Но когато играете Fiddlesticks и пушвате линията, постоянно бъливате линията, едно от хубавите неща, които можете да разчитате, е, че имате вашия Fear и Silence, което прави линията ви доста трудна за ганкване. Можете доста да се измъквате от различни неприятни ситуации, просто като цъкнете Fear. Mid-game Fiddlesticks е особен саппорт, защото има много силен ганк, т.е. ако искате да ромвате, можете да слагате страшно много прешър върху другите линии, но трябва да знаете, че трябва да бъдете търпеливи, тъй като когато започнете чанълвате ултимейта си Crowstorm, няма много мърдане. Ако таргета ви избяга, изпускате ута си, трябва да чакате минути и половина, две минути, за да зареди отново. Това е изключително неприятно, затова трябва да бъдете сигурни, че първо никой не ви вижда, че искате да утнете от мястото, от което искате да утнете. И второ, най-вече вашия таргет трябва да няма никаква представа, че сте там. Трябва да ги изненадвате, трябва да ги кампите. И тъй като Fiddlesticks е изключително ниско мобилен герой, можете да разчитате само на флаша си като gap closer, пасива помага, но помага в малко ситуации. Като цяло, моето мнение е, че трябва да кампите страшно много с Fiddlesticks, за да имате успеваемост мидгейм. Най-силен Fiddlesticks е late game, защото той според мен лично е най-импактният саппорт, такъв кастър саппорт в тимфайтовете на отборите. Демиджа, който Fiddlesticks поставя върху картата в тимфайта, е просто безумен. Crowstorm е едно от най-силните абилитита и комбинирано с зоня, вашите опоненти нямат много избор, освен да избягат, не могат да ви фокусират, не могат да ви пипнат. Единственото нещо, което могат да направят, е да избягат. И когато играете Fiddlesticks, едно от най-силните неща, които може да правите с ултимейта си, особено ако сте леко назад, е да ултвате кули, които вашият отбор пушва. Защото в тази ситуация враговете ви не могат да защитят кулата. Буквално пускате си ултимейта върху търета, вражеският отбор се разбягва, взимате безплатна кула, това е обжектив. Ако никой не умре след вашия Fiddlesticks ult, нямате никакви проблеми оттам нататък. Опичай, като заключение, съвсем обективно Fiddlesticks е един от най-кошмарните герои, с които вашите опоненти могат да се справят или да не се справят. Много тегаво лейн бъли, много импактен мид, лейт гейм, early гейм герой, който може да прави страшно много неща. Поиграйте си с Fiddlesticks, правете плейове с него, пускайте зоните в странни моменти, ще се очудите в колко неудобни ситуации поставяте опонентите си. Сигурен съм, че тези от вас, които играят ботлейн, са се сблъсквали с това да имат Fiddlesticks support срещу себе си, и наистина харасмантът е отвратителен early game, полка е много тегъв, а пък в момента, в който late game, примерно, видите Fiddlesticks с Лиандри, той почне да полква и полка боли още повече, става много неприятно. Искам да ми оставите коментари, искам да ми изпратите обратна връзка. Как ви се струва концепцията и изпълнението на тези видеа? Естествено, с времето аз самият ще усетя как да ги правя по-добре.
повече така, както аз си ги представям. Искам да ми кажете дали ви допада, искам да харесате видеото и да ме последвате в социалните медии. С най-голямо удоволствие за вас, както винаги бях, Преслав Етел, Трити Иванов, пичуй, и съвсем до скоро. Чао-чао! I want to thank Frank the Tank for calling me out and everyone who's keeping up with the cipher. Thanks for checking this out. Say scarecrows don't ever breathe. Well, maybe I'll take yours. And you can go tell Dorothy the one that I can't just anymore. This is war, I bring the body count, your fate is sealed. Cause like any good scarecrow, you know I'm standing in my field. I come through the jungle, picking up buffs. I'm coming to gank, hope you like it rough. Smash you in the face with all kinds of stuff. Even when you flash, but it's just not enough. It's not that I wanted to hurt you, I'm really just doing what I'm told. I'm here to win the game and your lifeless corpse is worth 400 gold. That's first blood money. It's nothing personal. I just really needed boots. Alright, we coming back with team fights. Here we go. All over the wall and your team scatters like Godzilla's attacking. I terrify your carry and result, your damage is lacking. The fight is over quick, your team I'll sound like witches of water. You never had a chance, your ticket was punched, slaves to the slaughter. When you respond, the Baron is gone, you know I took him alone. The drain, the pain, the silence, AOE, the dark wind blows. There's no more painful a death than being picked apart by crows. Nice and slow, you know you feel the skin and muscle rip from bone. Your agony, it grows, I know, just listen to those screams and moans, organs exposed, the sweet release of shock sets in, you're almost home.